Плюс-минус по нова и Радио Нова Нюс продължава с нещо практично в контекста на идващите великденски празници. Доктор Сергей Иванов, микробиолог, е при мен. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Изследване, което вие правите за активни потребители, свързано с зелените, така листни зеленчуци, зелените салати, марулите. Нещо практично, което е важно да знаят всички потребители. Какво показаха изследванията ви? Изследванията показаха, че от 18 салати, които сме включили в това изследване, 16 са замърсени с колиформи. 16 са замърсени? Точно. И при 11 от тях замърсяването вече допълнение има и към Escherichia coli. Escherichia coli, това е една бактерия, която се нарича индикатор за фекално замърсяване. Отделно самата някои щамове на тази бактерия могат да бъдат вредни. Значи аз ще кажа нещо, което... Това ще да ви попитам. Опасно ли е? Много ли е вредно? За съжаление е доста опасно, въпреки че малко се неглижира. Ние като кажем миете салатите, повечето хора казват, ние си знаем, че ще ми имаме. Да, ще ги изплакнем. Значи, да го кажем по този начин. Последните 10 години в света повече хора са починали от консумацията на зеленчуци, отколкото замърсявания свързани с зеленчуци, отколкото при замърсявания свързани, примерно, с развалено месо или развалени млечни продукти. Преди да ви попитам по какъв начин може да се предпазим от нещо такова, няма ли контролни органи, които да следят тези зеленчуци, които се продават, да бъдат без такива замърсявания? Тук има проблем. Проблемът е такъв, че нормата за Escherichia coli е за готови за консумация салати, а не за такива салати, които се продават от производителя. Тоест, доколко производителя прилага хигиенни мерки, вече зависи цяло от него. Имате предвид пакетираните, защото има пакетирани салати, има и такива, които са в натурален вид. И за двата вида салати става въпрос. Значи, бума на бактериални замърсявания се дължи най-вече на така модата за биологично замеделие, както е известно в България, т.е. натуралното с органична тора или на поливането с замърсени води. И за съжаление, докато примерно потребителите може да се ориентират, когато имаме, да кажем, развалено месото. То има неприятна миризма, също са замърсени млечни продукти. То при салатите, при зеленчуците няма такова нещо. Знам, че салатите присъстват със сигурност на нашите суфри. Как да се предпазим? По какъв начин? Миене? Значи, салатата са мие листо по листо. Ако се знае, че салатата е турена с органична тор, тогава ни препоръчваме най-малкото дезинфекция, т.е. накисване във вода с оцет или лимон. Или лимон. Оцет и лимон. Да, има и други мерки, обаче те са за заведенията, няма смисъл да ги разправям. Всички, които работят в заведения за обществено хранене, трябва да знаят мерките за дезинфекция на листни зеленчуци. Изключително полезна информация. Иска ми се накрая на нашия разговор все пак да кажем няколко думи и за козунаците, и за боята за яйца, тъй като знаем, че днес се боядисват яйца. Също така някой, който е забравил днес в събота. Да. Козунаци. Хубави козунаци на ниска цена. Могат ли да са хубави на ниска цена? Знаят тия въпроси всяка година. Мисля, че всички знаят отговора. Нали? Няма как да са хубави и да са на ниска цена. Препоръчваме хора, ако си вземате козунаци, по-добре си направете. Ако ще купувате козунаци, вземете си от местната фурна, където козунаците се изпичат и се вземат веднага. Най-евтини са, знаем ли, тези опакованите в нейлончета козунаци в големите магазини, които имат трайност някои от тях по няколко месеца. Не може да очаквате, че това е козунак. Какво е това? Това е една комбинация от яйче, меланж, ако изобщо има, боички. Може ли да кажете, примерно, един качествено направен козунак с яйца, колко струва? Един козунак, примерно, половин килограм. Да ви кажа, трудно ми е да... Защото, нали, някои производители казват, ако трябва да е наистина качествен този продукт, трябва да е на много висока цена и ние излизаме от конкурентни... Ще струват 3-4 лева, да. Може би, но сега колко често ядем козунаци и колко козунака ще вземем за трапезата? Ще вземем 1-2 козунака. Това не е основна храна. Много благодаря. Доктор Сергей Иванов, микробиолог в Плюс-минус. Сега се